Četvrto video hip-hop lešnik star, tukaj je Filip, odnosno. Zdravo. Antonio Kuhar, pa branci 69 na jugu. Zdravo. Aleksandar Denkov. Zdravo. Da ti vlezi pravo. Vsak, za tri povedi bi trebalo se pa nema da snimame danes so Legendary Chest. Vsak igra na Battle, sam da stignem Whole Mountain, ama mnogo vsakom. I vsak igra na dve utakmici. Da ime, 10 level, da mu imamo vse po spisok. Good luck. Ja na majka ti vikav good luck. Dobro, nemam tuka zap, ime jebe ako ima. A, taka može. Dobro. Dobro. Ostame tuka bowler. Ej, snima internet! Snima internet, fuck. A, dobro. Ке стаме балун после или? Шо стаме? Па балун стаме. И баби драго. Утрошим. Абе, мам, па сакаш после да играме френдли? Ама нема да снимам тогаш. И има Nightwitch ове. Добре, да шо ти нега друга карта. Моя зимаше ме съм кулата. Курама. Да. Абе, не се палете толку за Nightwitch френдли. Добре. Да. Колко толкова му напред нещо. Добър, добър пуш има дечко. Пуш. Добра пушанки я има. Тънг. Фак. Има скелетон арми. Фак. Два пъти. Тоа, бре. Оу. Добре. Сега ќе го ебам. Вика, пуш грейвер, ти бублин. И кейн бей. Айде, стан булър. Лео 2, уши мак. Айде. Само да нема лайтник. Добро. Ми го взема ова, да сто посто. Ја се во случај мораме еден хок. Бра. Тоа е само почеток. Не се пцујте, дечиња. Че овака да го поместам. Добро. Ајде. Мора да го поведам ова, значи. Не беше управ ја. Ламберджак. Не замарай, бе, мучко еден! Не замарай се! Што ми е? Як си се намустивай, ки глям. Торнадо, айде, торнадо! Два боулера, добър пуш. Ама ти дистрактно се джанс. Снима интернет, фак. Како се снимаш за ова апликација? Меба! И го победи овој. Ме победи како... Добра, тоа не е ништо. Абе, тука само куч интернетов. Се бркаше со овој, бе. Ева фазам го маскашам фаза да ги играме. Добра, иде. Уши една ки играме. Само да опобедам кога што треба. Е, него. Се пичи. Сега ставам као балун и ламбрджак. Да си имам и зап. Зап, пуни се. Ей, јес! Е, ајде! Дали ќе му го взема ово? Да. Ба, ама и од мене. Сега ќе ме ебе. Нема. Ќе ми го отвори. А замисли, дори да стигне голем, ти го вземаш за три. Ама гледи се, шо ќе направам. Бам. Е, знаев. Знаев дека ќе се укочи. Ле. Па што бе, брат, интернетот кочи, шо направам?
Само ще така на другият тауър да ми направи, има готов сум. Сега сам пак да пробвам дали ке се напълни ламбърджак и балун, ама до оваа страна. Иди му на кинг тауърът. Не, не му дам на кинг. Пробваш ли с рикета? О, да, имаш право. Ще пробвам с рикета на кинг. Има скелетон. Скелетон с арми. Айде скелетон с айде. Сега пак така ке ми напре. Ти отепаш. Ще отепаш. Има шанс и Хог Райдер пушти му нещо такво. Некой пуши напред ми. Ти отепаш, можеш да го отепаш. Гледаш. Има шанс да го отепаш. Имаш. Добро, добро, брат, само кюйте тебе, мога. Може ова видео, може нема да стигнам Хог Маунтен, ама ке си изпробвам с рикета. А, фак. 6 килото на арми там. Един удар. Това. Няма... Не, чеки. Добро. Добро. Да, я зима. Не, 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 това е това. Това е това, взема са 3. Сега само още една, с две ке снимам, две отакмици, няма шанс да стигнам Home Mountain. И така. Айде, да си изправам с рикета. Айде. Ке пробвам сега и вакъм. Е, си стая еликсир колектор. А, нямам запула. Ой, напад. Ама дали има скелет на арми? Може нема. Не, може има. Нем. Дали ке мога взем? Не, не верувам. Добре, малко му направих димидж. Well played. Thanks. Окей. Okay. Сега да му ставам балун. Може ке ризикувам, мое. Помощ! Помощ! Те моменаш. Му го взема в тауъра. Тоа е тоа. Има екзекюшенър. Знам. А не ми го ни допре, знаеш? Голъм! Леле! Мислите, ке му го отбра на мала? И после ке му дам по втор тауър. Айде. Не, може ти. Я ти препоръчвам, дидеш на кинг тауърът, пошо и от оваа страна може да ти пушти голъм. Да се напри пушне. И от оваа нещо страна. Дара, дара. Зато ти викам дидеш. Сватио съм. Ах, има ламбърджак. Ламбърджак голъм, знаеш кое е добро то? Не, няма да я взема. Мога е в ламбърджак. Сега да му удам или да се бранам? Само държи от брана. Да удържам. Айде. Сега да видим. Помог! Да видиме. Моя зима са три. Пуще му зеп нещо. Не, не, да остай. Зеп! Добро, остай, добро, кюти. Айде, да видиме. Това е това, браво. Не, не, не. Ей, устави, да, това е това. Това е това. Айде, браво. Сега. Силър чест, това ако изсекуваш. Това... Легендари чест! Легендари! О, не е възможно! Легендари чест. Дечки, ако не ви се дофаги видеото, дислайк, ако ви се дофаги лайк и сабскрайб. Приятно.